Сега е време за реклами, но след рекламите ще засегнем пак една изключително болна тема за българския футбол, именно черното тото. И има ли черно тото в България? Да обявя, ще разговаряме по телефона с Стивен Петков, футболист, на който му бяха спрени правата. Да, вече са възобновени след разследване. Явно са разбрали, че няма никаква вина, но това няма да го обяснявам. Със самия него ще... Говорим, това е интересно. Да, нека да видим рекламите. Ето ни отново и след рекламите. Както обявих, ще разговаряме с Стивен Петков, футболистът, чието права бяха спрени заради подозрения в оговорени мачове. Нека да видим по-подробен материал за това нещо. Комисия към БФС възстанови правата на полузащитника Стивен Петков. Играчът бе обвинен в скандал с оговорени мачове по време на Европейското първенство за младежи миналата година. През юли 2014 година бе заведено досъдебно производство срещу неизвестен изпълнител за схема за договорени мачове. На 5 август 2014 година БФС реши да спре правата на Петков, Григор Григоров и Даниел Гояров като обвиняеми по делото. Заради скандала Стивен Петков бе освободен от Лудогорец. В средата на октомври апелативната комисия към БФС отхвърли жалбата на футболиста и го остави със спрени права. След приключването на досъдебното производство, дисциплинарната комисия възстанови правата на футболиста, тъй като той не е сред обвиняемите. В момента Стивен Петков е футболист на Берое и най-после ще може да играе за новия си клуб. Ние обаче не пропускаме всяко едно предаване да засегнем темата има ли черно тото в България, има ли оговорени мачове по-скоро. Ти как мислиш така? Като всичко друго, сигурно има и нещо, което така се оговаря. Вече това са силни думи оговорени. Винаги един отбор може да даде мач на друг отбор, един отбор да играе по-слабо от това, което може и така нататък. Силно е да кажем всичко, че е оговорено, защото от нас не съм прокуратура, не съм разследващ орган, но има винаги както има взаимоотношения между хората, в които има разни оговорки, така със сигурност и във футбола има оговорки, както и в живота. Да, поне вече не избива толкова много на очи в момента в българското първенство. Нека да чуем и какво мисли Стивен, разбира се. Здравей, чуваме ли се? Здравейте, да, само малко по-силно, ако може, защото не ви чувам хубаво. Добре. Да ти задам и на теб въпроса, има ли черно тото в България? Има ли оговорени мачове? Мисля, че въпросът трябва да се зададе към хората, които разбират от това нещо и които го правят. Не мисля, че въпросът трябва да се зададе към мен. Мисля, че доста скоро, преди няколко дни, това нещо вече беше доказано. Така че... Какво да ви кажа? Тези, които разбират от това нещо и които го правят, нека излезат и да кажат дали има черно тото. Добре, защо според теб ти отнеха правата? Този въпрос отново мисля, че не е към мен. Нека аз да попитам същото, защо ми отнеха правата. В моя случай, когато се разви ситуацията, Футболния съюз можеше да ги спре, можеше и да не ги спре. Явно на някой така му беше удобно точно тогава, в този момент. И изключително се надявам, за съжаление, вчера нашия отбор отпадна от Европейското до 17, изключително се надявам оправданието отново да не е това нещо. Защото ако отново излезнем с такова оправдание, може би вече всеки един футболист, който бъде повикнат в национален отбор, той ще отказва. Стивен, да припомним, и аз се включвам в разговора, да припомним на зрителите защо ти бяха спрени правата, какво беше обвинението срещу теб точно? Беше, в смисъл такъв обвинение към мен никога не е имало. Така, добре, каквото и да е там. Обвинение или както искаш го наричай, това, че не се е доказало, вече е ясно, но какво беше това, в което те обвиняват? Първото, което е, преди да дам едно такова разширено интервю за цялата ситуация, което ще направя, защото аз съм обещал на хората, че всичко това, което се казваше, говореше спрямо, в смисъл по моя адрес и спрямо мен, аз един ден ще го кажа. Само искам да се консултирам с моя адвокат и с екипът ми, защото тук след еуфорията 2 дни след това съм малко по-емоционален.
Но честно казано, в ситуацията, когато се случи това на лагера с националния отбор, мисля, че това, което казах, първото, което е явно попаднах на неправилното място в неподходящия момент и просто така се разви ситуацията, че на някои хора просто по този начин им беше доста удобно да се отърват в някоя ситуация. Честно казано, това беше един голям пиар и, както всеки каза, една голяма порнография в нашата държава за пореден път. Добре, аз само да припомня на зрителите. Значи, няма да съм ти адвокат, но искам да обясня, че теб те обвиняват за това, че си взел 10 000 евро рушвет, подкуп или както искаш, за да падне нашия национален отбор от Германия. Мисля, че така беше. Значи за един футболист, всички, които са наясно с футбола, за един професионален футболист, тия пари горе-долу си изкарват за месец и половина и ти едва ли би рискувал кариерата си, защото си в такава възраст, която те първа големите пари ще дадат при тебе заради добрата игра. Едва ли би рискувал кариерата си за такива пари. Така мисля сега, ако са ти предложили 1 милион евро, вече да се замисли човек, нали, ама това 10 000 евро вече малко така смешно ми звучи. Твоето мнение, така като отстрани, като слушаш тия неща, в които те обвиняват, как ги почувстваш и как ще коментираш тия мои думи сега, които ги казвам? Искам да започна от там, че първото, което аз подписах един много хубав договор с отбора на Лудогорец тогава. И въобще идеята ми не мисля, че е била да обръщам внимание на хора, които са се занимавали с такова нещо или са ми предлагали нещо. Дори на мен, дали на някой друг, честно казано, въобще не съм си я замислил. А това защо някой излезна и започна да говори и си мислеше, дори ми намекваха, че аз съм виновен и се чудеха защо не ми е повдигнато обвинение. Просто тези хора са вече зачерпнати в моя живот. Другото, което е, нека този, който ми е предлагал, или този, който аз съм му предлагал, или от този, който съм взел, или на този, който съм дал, нека да излезне публично да каже, или в очите да излезне да ми го каже. Защо един не се появи да си признае? Защо един от националния отбор не излезна? Защо дори селекционера не излезна да каже нещо по въпроса? Ето аз питам, защо всички се скриха? Защо всеки обърна гръб? Защо? Отговорът е един. Защото, когато бяхме тогава в Правец, всеки един футболист явно беше толкова наплашен, че няма да отида на този форум, за който много съжалявам, че не отидох, защото той беше една от мечтите. Толкова бяха наплашени, че всички излезнаха и в становищата си, всяко второ изречение, Стиван Петков. Защо? Ето, аз питам защо. Никой не отговаря. Никой не излиза, никой не казва. Всеки си играе, всеки си мълчи. И това е. За което отново мен, честно казано, не ме интересува. Продължавам напред. Искам да се развивам. Искам да постигна за това, което се мъчих толкова време и го постигнах. И хората, които се опитаха по един или друг начин да ми прекратят кариерата, мога да им пожелая да си гледат техния живот и да не се занимават повече с мен. Добре, ти си играл, ти започна в Левски, аз лично съм снимал твои матчове заедно с братята Цоневи по това време. С тия момчета, какво ти казаха самите тия момчета, които си бил и съотборник и приятел и си израснал с тях? Какво ти казаха в личен разговор за тази ситуация? Също това е друга интересна тема по въпроса, защото единствените, сега тук в студиото ще си призная, буквално единствените хора, които ме подкрепяха през цялото това време и честно казано ми се обаждаха толкова често през тези близо 10 месеца, бяха братят Цоневи и Влади Мисяк. Никой, абсолютно нито един друг футболист от този национален отбор, нито един път да ме потърси, да ме попита как си, що си. Но, както казах преди малко, явно достатъчно бяха наплашени от повече хора. Но като цяло, какво да кажа от момчетата, никога да не се предавам, винаги да следвам това, което е и това, което искам. И рано или късно
справедливостта ще възтържествува, както и стана. Ти лично как изживя тия неприятни емоции последно време? Това всичко, което се случи. Как го преживя вътрешно, ако трябва да го разкриеш на хората? Това е много дълга тема за разговор. Точно след като възстановиха правата, бях с моя брат, когато го разбрах това нещо. Както и разбрах, когато ми ги спират, така бях и с него, когато ми ги възстановиха. Какво да ви кажа? С него седим и си говорим как един ден искам и така да седна и да разкажа на цялата общественост по какъв начин съм преживял това нещо и как съм живял и как съм ходил да се моля на хора да ми дават храна и въобще къде да спа и къде да живея, по какъв начин просто да прекарвам времето си и да правя така, че да тренирам. Тогава, когато благодарих също сега наскоро в едно интервю на Викторио Павлов, треньора на Ботеврата, който беше октомври месец, също човек, който ми обърна много голямо внимание. Сега Петър Хупчев, който отново ми позволи да се развивам и ми дава шанс. Хора, които не са длъжни на човек, който са му отнели правата заради някой си, те правят това нещо за мен. И много се радвам, че се намериха и такива хора, които въобще нямам думи за тях. Ще докажеш ли, че си един от най-добрите млади нападатели в България? Извинявай, много не те чух. Ще докажеш ли, че си един от най-добрите млади перспективни нападатели в България? Честно казано, в тази ситуация мисля, че ще се върна много по-силен, много по-зрял, израснал. И не мисля, че в мене ще има вече това напрежение, което, например, го е имало преди. Да кажа в някой мач в Левски или когато преминах в Лудогорец, защото нормално. Юноши бяхме, по-малки, влизаш напрежение. Сега мисля, че тези неща вече съм ги живял, така че рано или късно мисля, че ще докажа това нещо. Добре. Кити, ако имаш нещо да питаш... Не, нямам какво да питам. Нещо да искаш да ни кажеш последно, без да те питаме, ако сме изпуснали да те питаме, пропуснали сме да те питаме. Искам да ви благодаря за това, което пожелахте да направя. Мисля, че имам още доста неща, които мога да кажа. Като цяло за случилото, като цяло за мене, като цяло за този въпрос, който ти ми зададе за преживяното. Просто сега ме фащате в такъв момент, в който в момента съм на европейското, гледам футболна среща и като цяло няма какво да кажа. По-скоро вие, ако имате да ме питате нещо, аз имам едно пожелание към теб. Пожелавам ти да стигнеш до националния отбор и да вкарваш голове за България и да даваш интервюта след победи над съперниците ни. Това ти пожелавам. Много ви благодаря. Да, всичко добро. Да видим дали когато има телеграма за мен в националния отбор, дай Боже, дали този път аз ще я приема. Добре. Всичко добро. Приятна вечер. Повече и за вас. Трябваше да отбележим, че Стивен имаше изключително силна подкрепа от неговите приятели и фенове, когато това се случи и те продължаваха. Между другото, чудесно интервю направихме. Благодарение на теб, че се свърза с него и говорихме, защото това нещо е тема, която е много интересна и съм сигурен, че хората ще слушаха разговора ни с Стивън по най-внимателен начин. И мисля, че справихме добре с въпросите, които му зададахме. Мисля, че Стивън трябва да покаже сега на всички как ще се върне в футбола. И най-вече аз пак се замислям, едва ли с такава смешна сума един професионален футболист, който е подписал договор с Лудогорец, знаем, че там една заплата, средна заплата на футболист е 15-20 хиляди лева на месец, това го изкарва за месец и половина. Не би рискувал един човек, нормален човек, защото аз го познавам от малък Стивън, не би рискувал да направи така глупост. Това е, което мога да кажа. Да, това наистина е много хубаво. Знаеш, от моята гледна точка, това е някак си смешно. Цялата тази ситуация е изключително смешна, защото това е млад футболист, както каза ти, изключително перспективен и по този начин да спират кариерата му, като може
възможно е да се докаже, че има много други футболисти, които го правят това нещо, но остават ненаказани. По никакъв начин. Ние, както да, ние не сме съдници, да. но след като са му възобновили правата, е ясно, че човек не е виновен. Това е за мен. Аз вярвам в българския съд, правосъдната система, дано това, което се е случило, наистина не се е случило всъщност. Така се надявам. Сигурно е така. Даже може да сме убедени, щом са стигнали до този извод, значи е така, но да спреш, знаеш, за футболистите това е нещо, което правят всеки ден. Те се свикнали с това нещо, да спреш на човек да се развива, да... Той е на такава възраст, около 20 години, те първа футбола започва за него и те първа той ще печели пари, след като подписа тогава и с Лудогорец, Разград, напусна Левски, вярно феновете на Левски му бяха обидени, но той го е направил, нали, заради това, че Лудогорец го искали и с цел да осигури бъдещето си. Оттам насетне, след като този човек ще получава добри пари в Лудогорец, не мисля, че за едни 10, 20, 30, 50 хиляди може изобщо да рискува кариерата си заради едни глупави пари. Разбираш? Ние ще поканим Стивън в студиото, за да продължим темата. Надяваме се, когато получи повиквателна за националния, разбира се. А сега нека да видим какво направи Григор Димитров в Мадрид.